как да помогнем на децата да спят през цялата нощ. Не променяйте установената последователност от действия преди заспиване, само защото детето е пораснало. Времето преди заспиване трябва да протича спокойно. По този начин децата в предучилищна възраст нямат чувството, че изпускат нещо интересно, когато си лягат. Ранното събуждане е често срещан проблем. Поставяйте играчка, шише с някаква течност, дори закуска в спалнята на детето, това ще го окуражи да си играе до сутринта. Децата в предучилищна възраст нямат ясна представа за хода на времето, така че ползването на часовник с обратно отчитане, картинки за указване нощ и ден е един добър начин за него да разбере кога идва време за ставане. Дори да ви се струва трудно, пресичайте проблема с вредните навици около заспиване още при неговото възникване. Колкото по-дълго го игнорирате, толкова повече се задълбочава.